Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се преко от залата на Национална спортна академия в София, където ще ви предадем на живо първият двобой от 8-я кръг на Националната лига по футзал между отборите на УНСС в бяло, черно и бяло и Варна Сити в Тъмносин спортен екип. Съди на днешната среща са Димитрина Милкова и Иво Ценов, делегат на Българския футболен съюз Дойчин Баков. Двата отбора се поздравяват в момента на терена. След малко направо пристъпваме към главните действащи лица. Домакините от УНСС на вратата с номер 1 Мариан Ангелов, 9 Стамен Арсов, 12 Росен Дачев, 19 Юлий Дермански, 6 Радослав Ханев, 10 Любомир Личков, 77 Руслан Богданов, 8 капитан Александър Александров, 22 Станислав Стаменов, 20 Робер Кендирам и номер 17 Иван Стоилов, който е играещия треньор за домакините. Гостите от Варна Сити е изключително в камерен състав, както и в снощния двобой. Само 7 души на вратата и Илиев с номер 1. 2 Цветомир Димитров, 4 Диан Стоянов, 5 Николай Иванов, 10 капитан Адислав Димитров, 15 Петър Петров и номер 16 Валентин Василев, треньор Димитър Кръстев. Виждате в момента отборът на Варна Сити. Надявам се, че въпреки кадровите проблеми ще направят всичко възможно да ни предложат един интересен двобой. Така че вече всичко е готово за началния сигнал. Чакаме да прозвучи и той. Какво се случи в седмия кръг с нощи отново тук в залата на НСА, което предавахме също пряко. Отборът на Варна Сити се представи достойно, но загуби с 1-2 от състава на Левски. Ето го и първия сигнал, даден от Димитрина Милкова. Още веднъж УНСС в бяло, черно и бяло, в тъмно-сино състава на Варна Сити. Така че Варна Сити пределно амбициран да отмъкне нещо тук от това завъртане в столицата. Изпусна точката срещу Левски. Сега ще се опита да навакса срещу УНСС, който пък постигна изключително драматична победа с 5-4 срещу състава на Черноморе Мания. Тук е момента да кажа, че в 13.30, след 2 часа отново в нашия ефир, наблюдавайте дербито на този 8-ми кръг между Левски и Черноморе Мания. Така че ви предстои отново един футзален уикенд в ефира на B1B Action TV. Аз съм Красимир Николов. Нека си пожелаем оспорвани, драматични и с фейерплей двубой. Предпазливо започва двата отбора. Варна Сити няма какъв избор. Димитър Кръстев започва с капитана Димитров, 4 Стоянов, с петник Иванов. На вратата Илиян Илиев. Той няма и друга алтернатива. И с номер 16 Василев. За УНСС с номер Ханев е с 69-ти. По принцип той е с номер 6, но заради отсъствието на Йосиф Шутев, явно е взел неговия екип, с 20 е Кендерян. Именно Ханев сега е на полето. Бе улучен в слабините. Росен Дачев е другия за УНСС. На вратата Мариан Ангелов. Всичко е наред. Изтича вече първата минута на този двобой. Какво е класирането преди тези две срещи? Тук трябва да отбележи, че с нощи се игра още един матч, който не бе в нашия ефир. В морската ни столица, в зала Владислав, отборите на Черноморе и Русе направиха драматично равенство 3-3. Класирането продължава да води Черноморе с 14 точки. На второ място е Левски с 11. Третия УНСС е с 10. Четвърто и пето място с по 7 точки делят Черноморе Мания и ФК Русе. На последното 6-то място е състава на Варна Сити, само с актив от 1 точка. Изключително интересна формула в новото първенство. Само 6 отбора. Най-добрите, бих казал, ще изиграят 4 завъртания помежду си, след което първите 4 в класирането ще спорят за медалите, а 5 и 6 напускат на преварата. Сега да видим тази атака на Варна Сити и отлично изпълнение 1-0 още във втората минута за варненския тим. Голмайстор отбелязваме номер 16, Валентин Василев. Казах ви, че ще направят всичко възможно. Има възможност да присъствам на инструктажа на наставника Димитър Кръстев. Така че ранен гол за Варна Сити, което още повече пък ще амбицира домакините от УНСС. Сега хубаво изпълнение от въздуха на Арсов, но топката доста далеч от целта. Така виждам, че Иван Стоилов е по екип. Може би ще се наложи да влезе.
каза и той преди мача, в крайен случай. Не бърза сега Илиян Илиев да даде топката на своя съборник. Ми повече от мечтаво начало за защитаващия титлата си тим на Варна Сити. Само при няколко месеца той триумфира, играе в Шампионска лига, но бе напуснат от доста играчи по различни причини и сега с много кадрови проблеми. Димитър Кръстев трябва да се справя в движение. Възможно сега за още една хубава атака на Варна Сити. Този път Диан Стоянов така се засуети и топката му бе избита. Постепенна атака за състава на УНСС. Кендерян, Дермански, Ханев и Арсов са четиримата за домакините в тази среща от УНСС. Хубав фин на Дермански. Имаше възможност на два пъти да стреля. Сега прави това Ханев, много мощен. Въпреки, че отдалеко доста силен бе този удар и Ляния внимаваше. Ищи си топката, която отиваше точно под градата. Добре насочен и силен шут на Радослав Ханев, който остави много добри впечатления в двобоя срещу Черно море Мания. Отбеляза и две попадения. Така че явно се намира в отлична форма и един от основните играчи за столичния тим. Сега заучено положение. Забави се. Дермански стреля. Прескуп така от играчи. Нямаше добра видимост Илиян Илиев, но топката е метър-два встрани от вратата. Но явно топката е докоснала играч в синьо. Протестират сега и Димитър Кръстев също е недоволен. Аз с нощи, така ви казах, за първи път от 7 кръга го виждам толкова емоционален. Много спокоен е по принцип. В крайна сметка отново бе променено решението. Аут. Така след консултации между двамата рефери. Сега и Иван Стоилов отиде да обяснява. Виждате, двамата треньори са до централната линия в момента. В крайна сметка безобидна ситуация. Няма нужда от толкова нерви. Разбраха се явно, тъй като Кръстев се връща на резервната скамейка. Влизаме в четвъртата минута на този двобой. УНСС срещу Варна Сити. 0 на 1. Сега една грешка и възможност за Ники Иванов. Остава сам срещу Мариан Ангелов. И с невероятно спасяване вратаря на УНСС, който и в снощния двобой срещу маняците бе на висота. Сега с шпагат, с крак и градата му помогна, разбира се. Тук Варна Сити вече можеше да бори с 2 на 0 и така доста сериозна преднина. Въпреки че знаем, че футзал е доста динамичен спорт и за минута буквално може да се промени ситуацията. Отново разбъркване, неориентирана игра тук на столичани в защита. Много по-пределно мобилизирани и амбицирани започва от варненци този двобой и си личи. Концентрирани са, докато някакси по-разпилени футболистите на Иван Стоилов. Отново сините в атака, сирийски сигнал. Пълна смяна за УНСС. В игра се появява играещият треньор Иван Стоилов с номер 17. 8 капитана Александров. С номер 21 Стаменов и с номер 77 Руслан Богданов. Втората четворка, ако мога така да се изразя за УНСС. Втора символично, разбира се. Няма резерви и титуляри. Сега все още не е загрял Иван Стоилов. Топката мина под крака му. Петър Петров сега се появява с номер 15 на терена. С две виждаме и Цветомир Димитров. Капитана ни. Десо Димитров и възможност сега за шут. И отново пропуск за Варна Сити. Виждате само в рамките на минута-две. Гостите от Морската столица пропуснаха две много чисти положения. И резултатът вече можеше да е класически тяхна полза, но не съжаляват после за тези пропуски. Стоилов към Стаменов. К
Капитана Александров сега по дясното крило. От малък ъгъл, изненаващо стреля, реагира Илия Илиев и сега се кара на своите съборници. Ще трябваше да бъде посрещнат там Александров. Очакваха всички центриране, той реши да стреля и ги изненада. Удар на Стаменов покрай играта. Тук е момента да благодаря на наставника на УНСС Иван Стоилов, че се съгласи да смени екипите на своя тим. За те трябваше да започнат в черно, но усещате се, че черно и синьо за вас, уважаеми зрители, ще бъде много трудно да ги различавате. Така че ги помолихме и те се съобразиха с телевизионното излъчване на двобоя. Смениха с белия екип. Сега доста по-добре се различават и двата отбора. Александров. Стаменов, нещо средно между подаване и удар. В крайна сметка нищо. 5 минути от началото на тази среща. Първа от 8-я кръг от редовния сезон на Националната лига по футзал. Варна Сити води с 1-0 на УНСС като гост. А освен това и пропиля две много чисти възможности. Сега Илия Илиев, не знам защо прати топката. Далеч напред. Безадресно и отново УНСС в атака. Разиграват спокойно столичани. Те са удобна възможност. Не можем да кажем, че темпото е от най-високите, но прилично за родния стандарт. Стаменов. Богданов задържа сега и най-вероятно Александров ще има възможност да стреля. Продължават да владеят домакините. Добре се разположи в отбрана. Димитър Кръстев, виждам, че е дал своите инструкции и за момента се изпълняват явно. Висока преса от страна на домакините. Ники Иванов сега подхваща атака. Отново има претенции за изпълнението. В крайна сметка топка в полза на УНСС. Иван Стоилов. Виждам, че не е загубил форма. Много технично подаване към капитана Александров, който сега върна жеста към Стоилов. Тук бе фаулиран от такъв бе Цветомир Димитров. Сега ще се извини на играещия треньор на домакините. Нямаше умисъл в това негово действие. Да видим сега. Да, определено посегна. Имаше съприкосновение. Протестира, но нарушението си е факт. И сега отлична възможност за УНСС да изпълнят една от заучените си комбинации. За топката е капитана Александров. Стена от двама души. Построява вратаря Илия Илиев. Отлична възможност при добро разиграването да изравнят резултата домакините. Да видим какво ще измислят. Александров за топката. Пас към Богданов, шут и Петър Петров така малко пред гол линията успя да застане на пътя на кожаното кълбо. Така че измъкнаха се варненци в тази 7-ма минута. Началото на двобоя. Така усеща се лека активност в състава на УНСС, които днес при една евентуална победа и загуба или равен на Левски ще издадат на втора позиция във времето класиране и то само на точка зад лидера Черно море. Сега лежи играч на домакините, няма се риски сигнал. Сега прозвуча той, Димитрина Милкова се намеси. Имаше сблъсък там, но да видим кой е той. Капитан Александров. Мисля, че не е нещо сериозно, но ще напусне, да, точно така.
на негово място Кендерас, номер 20. Фейерплей от страна на варнаците и върнаха топката притежение на своя съперник. Така и трябва да бъде. Ханев задържа и реши да изненадващо да стреля между краката на Цветомир Димитров. Внимаваше Илиян Илиев, разтегна се с шпагат и изчисти топката в по-безопасна зона. Сега обаче продължаваме с атаката на Кендерян. Бе блокиран добре тук от Ники Иванов. Отново Кендерян към Ханев, който е на върха на атаката на домакините. Юрий Дермански се появява с номер 19. Много неточен удар, ме влезе току-що Росен Дачев. Да, разсеяна стрелба, бих казал. Не бърза Илия Илиев. След бурните начални минути за Варна Сити, сега успокоиха малко темпото. Правилно решение, не беше излязла топката и много мощен шут на Ники Иванов със силния му ляв крак. Добре се справи Мариан Ангелов. Цветомир Димитров. Василев се е върнал, голмайстор за Варна Сити на терена. Той е с топката сега. Примерно е сега да върне вратаря Илия Илиев. Диан Стоянов, тъй като бе пресиран от Дермански, тези далечни подавания. Илия Илиев, не знам защо, упорства да продължава да ги осъществява. Не носят за сега успех на варненци. Отново Ханев. Много активен. Търси, иска топката. Открива се. Сега Юрий Дермански е на върха на атаката като разпределител. Отново Ханев стреля. Рикошет. Успя да се намеси Илия Илиев. Пореден шут на Ханев. Овладя Ники Иванов. Малко силно си повели топката и пропиля добра възможност за контра на Варна Сити. Ханев. Най-активния, можем да отбележим. И тук градата спасява гостите след удара на Росен Дачев. Отлична възможност за контра на Варна Сити. Да видим сега 2 на 1. Стоянов сам и 2 на 0 за гостите от Морската столица в тази 9-та минута. Голмайстор е Диан Стоянов. След като преди секунди буквално удариха гредата, Варна Сити продължава да играе по-добре. Въпреки че владението на топката със сигурност е повече притежание на УНСС, но знаем, че това не винаги е фактор в случая. Недоволен е Иван Стоилов. Успокоява своите играчи. Вече сме почти в средата на това първо полувреме. Не би казал изненадващо, с оглед на късата резервна скамейка. Сега избърза Ханев, ядосан е. Резултата най-вероятно и добро начало. Явно Димитър Кръстев добре е проучил съперника. Отново към Стоянов. Оставен без сам, с глава малко трудно. Знаете, че топката в футзала не е от тези, които отскачат много, така че много рядко ставаме свидетели на попадение с глава, но се случва. Опита сега технично да продължи посоката и Стоянов. Страни от вратата. Юрий Дермански отново в тялото на капитана Димитров. Справиха се варненци. Пресата обаче продължава. И Илия Илиев отново силно напред към Стоянов. Явно това е отработен вариант. Кендерян стреля право в ръцете на Илия Илиев. Никакъв проблем за стража на варненски отбор.
Василев изпусна топката. Пълна смяна за УНИСЕФ. Игра отново. Четворката на играещия треньор Стоилов, капитана Александров. Опитният Личков. И Стаменов. Най-опитните играчи в състава на УНИСЕ. Рикошет отново, Стоилов, добавка. Забави се там. Петър Петров трябваше да чисти топката в опасна близост. Затяга се обърче около вратата на Варна Сити. Определено. Внимава за сега Илиян Илиев. С дружни усилия успява да запазят вратата си суха. Тук няма нарушение. Чак сега прозвуча сигнала между Стоилов и капитана Димитров. Вижте, Димитрина Милкова категорична за мястото, от където трябва да бъде изпълнено нарушението. 11-та минута от началото на срещата. УНСС, Варна Сити 0-2. Варна Сити, само с една точка ви казах до момента, след 7 изиграни кръга, със сигурност тези 3 или точка, ако спечели, ще бъдат добре дошли. Не са се отказали от битката за топ 4. Има още много срещи, казах ви 4 завъртания. До края на април е редовния сезон в Националната лига по футзал. Така че много промени могат да станат до тогава. Равностойни срещи, всеки може да победи всеки в тази челна шестица. Доказват го и резултатите от снощния седми кръг. Сега една грешка на Петров. Много бързо обаче се поправи. Пак казвам, основният въпрос през второто по време най-вече ще бъде дали Варна Сити с тези само две резерви на пейката ще успее да издържи физически на темпото, ако постане по-високо, а със сигурност УНСС ще се опита да ги затрудни. Сега Стоянов за малко да открадне топката. Стаменов не пое добре. Стоилов добре сменя фронта на атаката. И няколко пъти към Стаменов. Сега ще шутира най-вероятно. Бе затворен. Александров отказа се. И тук наставника на Варна Сити Димитър Кръстев. Тази 12-та минута взима прекъсване. За да е най-вероятно глътка въздух на своите момчета. Отново виждам, че е в диалог с двамата рефери. Така, сега да видим какво става в лагера на УНСС. Ето го Иван Стоилов с номер 17. И да си припомним най-интересните моменти. Неточния удар на Стаменов. Заученото положение и тук спасяването поредно на Илиян Илиев. Поредният изстрел на Ханев. Добрата намеса отново на стража на Варненци. Тук отново се разтегна Мариан Ангелов. Много голямо разбъркване при вратата на гостите. Край на това прекъсване. Подновена е играта. Да видим има ли корекции от страна на варненския щаб. Внимаваше тук Ангелов без проблеми. Господар в полето. Капитан Александров сега да видим. Към Стоилов продължава най-опитната четворка на домакините да е на терена. Личков. Към Стоилов. Очаква се той да измисли нещо по-различно. Внимаваше тук. Оспорва тук, че топката се ударила в ръката на играча в синьо. Обяснява Милкова, че няма. Била е близко до ситуацията.
или дори да е имало, със сигурност пък виждаме, че реката е била до тялото. Отхлозна се тук Личков. Възможно за Ники Иванов сега. Намесва се топката на удобния ляв крак и бе фаулиран от именно от Личков. Той имаше и проблеми здравословни. Ето още веднъж. Забави се, тук трябваше да стреля и се върнаха всички играчи на УНСС. Дори мисля, че не нужен фал да му бе фентирал. Други двама футболисти бяло се прибраха веднага. Просто пропусна идеалния момент за стрелба. Състезателя с номер 5 в синспортен екип. И сега да видим какво ще измисли капитана на Варненци Димитров. Стена от двама души. Заучено положение. Топката бе оставена. Добре, добре. Бе тази комбинация. Прескочи я Димитров. Шут на Иванов със силния му ляв крак. Внимаваше Мариан Ангелов отново с крак. Разтегна се и спаси. Продължава атаката на варненския тим. И отново се стига до удар с левия крак на Иванов. Този път неточен. И възможно сега за УНСС. Доста дълго се задържа тази четворка на терена. Александров хитро покрай вратата. Нямаше негов съборник тази част на терена. 13 минути изминаха от началото на тази среща. Първа от 8-я кръг на Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. УНСС за сега губи с 0 на 2 от Варна Сити. Отличен пробив на Василев. Върна се обаче много на време тук. Стаменов, ако не се лъжи, и предотврати сериозна опасност. Личков. Отново Стаменов. Подаване буквално на Личков и Стоянов. Сам срещу двама, затворен в ъгъла. Все пак успя да промуши топката, но нищо опасно. Ето ги смените в състава на УНСС. Остава Стоилов. В игра се появи Юли Дермански и Росен Дачев. Арсов, прочетете, с номер 9. Напусна. Ето сега и Стоилов напуска. Постепенно цялата четворка се променя. Ханев в игра. За които започнаха, сега отлично е изведен капитана Александров, който единствено остана от предишната четворка. Шут на Дачев. Заблудиме Дачев, тъй като е с номер 12 на гърба, с номер 9 на шортите. Точен пас сега именно. На играча с номер 12 в бяло. Използват всяка възможност варненци да спестят и да си починат най-вече, тъй като няма как да спестят. Знаете, че времето, когато топката е извън игра, се спират. Няма да спечелят кой знае колко, но глотката въздух е добре дошла. Кендерян сега се поведява терена с номер 20. Пасен рикошет след удара на Ханев. Отново той. Сега с левия крак пробва. Блокира бе. Кендерян топка в мрежата, но от външната страна. 5 минути до края на това първо полувреме. УНСС, Варна Сити 0 на 2. Все още не мога да намерят пътя да превземат вратата на брои Димитрия Милкова. 4 секунди
право повече да задържа топката Илиян Илиев и бе принуден да я хвърли отново в предни позиции. Си тъкмо сега Димитър Кръстев явно си говори с него, че не е най-подходящия вариант това, но нямаше случая какво друго да направи. По-скоро се отървал топката тук капитана Димитров. Голяма битка се води без топка за позиция. Отлична възможност сега и топката. Е, какъв гол за тази 16-та минута. УНСС намалява резултата с известна доза шанс и късмет. След като вратаря Илиян Илиев успя се пак да я задържи, но в крайна сметка тя премина голнината целият си обем. И така интригата се връща 4 минути и 30 секунди преди края на това първо полувреме. Изключително важно попадане за домакините. Ханев. Кендерян. Василев си починал достатъчно, има сега да задържи топката. Пепо Петров също, той рядко се появява. Отново Василев преса на УНСС в подем са домакините. Сега възможност за Кендерян. Шут и попречиха си тук двамата играчи. И сега възможност има и за контра на Варненския тим. Много се забави Петър Петров. Сам срещу трима. Опита се да намери Василев. Излезе предвидливо вратаря Марин Ангелов и пресече това подаване. Юли Дермански към Дачев. Ханев, добър финт. Сега шут право в тялото на Василев. Двама на двама са. Има пространство пред капитана Димитров. И гредата помогнат от Мариан Ангелов. Шанс за УНСС. Така, има импулс в редиците на домакините от столичния тим. Ники Иванов. Стоянов. Технично сега отново той успя да подаде. Забави се за миг само Александров. Изчисти топката и отново столичани в атака. Именно капитан Александров пробива опасно. Този път успя да се намеси малко по-добре Илиян Илиев. Пас между краката на Дермански. Ники Илиев най-вероятно ще стреля с левия крак. Прави го, не точно. Над и страни от вратата. 2 минути и половина до края на тази първа част. Александров отново. Възможност отново. Отлавяне сам Ханев и от отлична позиция стреля над вратата високо. Добра възможност за УНСС. Пропиляна от най-активният в техните редици, Радослав Ханев на 62. Ядосва се сега той на своето изпълнение. Като че и понамалиха малко оборотите варненци. И отново хвърля топката далече напред. Не може да я спре сега Василев. Измъкна се Дермански от опеката на Петър Петров. Трудна топка, владя, стреля.
фаут. Със сигурност сега му чакат края на това първо полугодие. Гостите от Варна, за да преценят какво ще бъде тяхното поведение през втората част. Сега лежи играч на УНСС на терена. Ще се наложи и медицинска помощ. Глезена най-вероятно, доколкото виждам от тук. Не видях да има някакъв тежък сблъсък между играчи на двата отбора, но ситуацията в момента бе в другия край на терена. Ще напусне играча номер 12 в бяло. Видим къде е проблема, дали е вглезена. Да, Ахилеса не е. Може е замразена. Проблемата зона, да видим дали ще има някакъв ефект. Александров сега. Към Стоилов. Явно. Игращият ни още завърши тази първа част на терена. Добре се намеси тук Стоянов. Малко повече от минута. Отново са обсъдили съперника столичани пред неговото наказателно поле. Играещите ни Иван Стоилов сега. Капитана Александров. Технично от игра Стоилов тук. Пребори се обаче Ники Иванов. Не могат да изнесат топката варници и са принудени да изчистят извън очертанията на терена. Важно е за тях да удържат предината си до почивката. А виждам, че играч с номер 12 на Олесен, накуцвайки, вече е свалил и екипировката си, седна на пейката, да видим дали ще. Мисля, че не е толкова сериозно и може да се появи през второто по време. Отлично разиграване тук и прекрасна намеса на Илиян Илиев, след като бе оставен непокрит. Играч с номер 8 Александров, но много добре затвори ъгъла стража на варненския тим Ханев. Нетипично за него. 25 секунди до края. Няма да бързат играчите на Варна Сити. По-скоро се отърва от топката тук Илия Илиев. Тук да видим какво ще е решението сега. Сблъсък между вратаря Илиян Илиев и играч на УНСС. 9 секунди преди края на тази първа част. Отново май ще се намеси медицинска помощ. Да видим какво се случи. Още веднъж повторение. Александров бе това. Бе блокиран и спрямо от вратаря Илиян Илиев. Протести от страна на домакините. Много близко до ситуацията бе Димитрина Милкова, така че трябва да се доверим. Искаха по-тежко наказание домакините, не го получават. Все пак ще имат възможност за още една възможност за обстрел. Стоилов. Много добро изпълнение от въздух на Юрий Дермански. Илиян Илиев отново внимаваше. Изчисти с ръка, повтаря се сценария. Този път не точно. И това може би се слага край на. Точно така, последният сирийски сигнал за първото полувреме на първият двубой от 8-я кръг Национална лига по футзал. След 20 минути игра УНСС Варна Сити 1-2. След кратко прекъсване отново ще се върнем в залата на Национална спортна академия, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между тези два отбора.